Гоце Делчев, един от най-активните дейци на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, загива в сражение с турския аскер месеци преди избухването на Илинденско-Преображенското въстание. Семейството му дава три свидни жертви. За святото дело живота си отдават и братята му Димитър, Мицо и Милан. Ако Васил Левски е безспорният апостол на революционната борба на българите през 19 век, Гоце Делчев е този апостол на революционната борба на българите в Македония и Одринска Тракия. В началото на 20 век, до неговата смърт, на 4 май 1903 г. в село Баница, Серско.